Здравейте! В това видео ще ви направим демонстрация на новият онлайн магазин на свинеферма Калчево от fermata.com. Току-що беше завършен редизайна на новият вебсайт. Сега ще ви демонстрирам как изглежда той. Тук в горната част имаме хедър, в който имат контакти, телефони. След това ни се появява логото и търсачка, в която можем да търсим много лесно. Още когато започнем да пишем, ни се появяват продукти или пък категории по ключови думи. Също така имаме опция да се регистрираме и да влезем в профила си, както и количка. След това се появява, разбира се, основното меню, където се намират всички продукти на онлайн магазина. Тук имаме много красиви слайдър банери, които показват всъщност какво е онлайн магазина. Имаме Welcome Text на начална страница с описание на фирмата. По-надолу са, разбира се, категориите, като можем с бърз достъп да влезем всяка една подкатегория и да си изберем продукти. По-надолу са популярни продукти, това обикновено са ново качени или тези, които са най-поръчвани, стоят на началната страница. Могат да се сменят, разбира се. След това следва един фрагмент с следвайте ни социалните мрежи, тъй като и фирмата има много добре разработен Instagram профил. От тук може да се следят за много интересни неща в профила. По-надолу имаме секция 100% свинско месо за кланицата. След това имаме тук още други секции. Ето тук имаме още други секции. И имаме също харесайте ни във Facebook и Instagram. Това е футъра с задължителните ни линкове, начало, контакти, защита на лични данни и общи условия. Даваме информация за доставка, за плащане и за контакти с фирмата. Сега ще ви покажа как лесно можем да редактираме началната ни страница. От админ панела отиваме на начална страница и страница и менюта. И виждаме тук всеки един от елементите, започвайки с слайдър. Ето след това отиваме надолу, това е текста ни на начална страница с опция да го променим. Имаме също така категории, където е избрано да бъдат категории продукти модула. Имаме след това популярни продукти, където е избрано да се появяват популярни продукти. После имаме секция последвайте ни социалните мрежи. Това е секцията, която изглежда по този начин. Можем да хващаме и да разместваме всяка една от тези секции в удобен за нас ред. Можем да ги редактираме, а също така можем да използваме и редакция на живо, чрез което ще ни се появи и целият вебсайт, моливчета, с които да можем да редактираме всеки един от елементите, ако искаме. Ето, кликайки на молива, ни отваря директно поп-ъп, в който можем да направим необходимите промени и след това да натиснем запази. Когато натиснем запази, се появява промяната на директно на екрана. По този начин можем да редактираме всеки един от елементите, който виждаме на екрана, като даже можем да добавяме нови елементи или пък от зъбното колело можем да редактираме и подредбата им. По същия начин тук долу в футъра можем да добавяме елементи, да редактираме всяко едно от нещата, когато ни е необходимо. А сега, за да изключа редакция на живо, просто натискам тук изключа редакция на живо. Сега ще ви демонстрирам за потребители как изглежда всъщност самата поръчка. Кликаме на свинско месо и след това от каталога с продукти избирам това, което искам да купя. Тук ми зарежда преглед на продукт. Мога да разглеждам всички картинки от галерията на продукта, както и да ги отварям големи на цял екран. По същия начин работи и на телефон. А тук тази анимация ни подсказва, че можем да направим бърза поръчка, без да преминаваме през количката. Мога да попълня име и фамилия, телефон, град и адрес за доставка и да поръчам. По този начин, само с попълване на 3 полета, мога да изпратя поръчка към собствениците на сайта.
И ако се налага нещо от някакво друго уточнение, те могат по телефона да ми се обадят за допълнителна информация. Тук по-надолу имаме опции за споделяне на продукти в социални мрежи, а също така имаме и свързани продукти. Това са други продукти от категорията. Сега ще покажем също и начина, по който добавяме продукти в количката. Натискаме добави в количката, излиза ни изкачащо прозорче, в което ни дава възможност да поръчаме още неща. Тук системата ни предлага да купим в допълнение към нашата поръчка още допълнителни продукти, след което отиваме на количка. Тук в количката се вижда, че можем да редактираме всеки един от продуктите, които имаме, като също така ще направя демонстрация да купя, да речем, още нещо тук. Ето по този начин можем да си направим количка с продукти, колко килограма искаме и натискаме продължи. След това ни излиза втората стъпка, данни за поръчката, която всъщност е и последната стъпка за поръчка. Тук в дясно ни показва цялата поръчка и имаме предложение да се регистрираме или ако имаме профил да се логнем. А по-надолу ни дава много лесен и бърз начин да направим бърза поръчка. Ето сега ще си попълня моите данни с примерен телефон, примерен имейл. След това си избирам и доставка. Тук ми се появява до адреса секунд и колко ще ми струва доставка. До офиса секунд, до адреса Speedy и до офиса Speedy. Като вижте колко интересно, тук все още не ми е начислил доставка и аз избирайки доставка до адреса секунд ми показва доставка 8,90 и ми смята и крайната цена. След което въвеждам до адрес. Тук е много важно да споменем, че системата ни дава възможност да поръчваме без да се регистрираме, но ако пък решим да се запазим профила, поставяйки тази отметка, аз мога да въведа парола и всъщност с самата поръчка системата ще ме регистрира и ще ме логне директно в моят профил. По този начин ще мога всъщност в бъдеще да поръчвам по-бързо и по-лесно, което е супер удобно. И сега остава да уточня само как искате да платите. Избирам плащане с карта и тук поставям отметка, че съм съгласен с общите условия. Натискаме завърши поръчката, при което на екрана ни се появява, че поръчката ни вече е завършена и ни прехвърля да платим към банката с нашата дебитна карта. Тук отгоре показва кой е търговец, на който плащаме, показва ни сумата, която дължим, номера на поръчката, всичко е направено максимално ясно. Остава да си попълним номера на карта и да платим. В случая сега правим тест, демонстрация, така че няма да плащаме. Отиваме наобратно към търговеца и вижте колко интересно, вече съм логнат и имам свой аватар Петър Русев. Изписано ми е здравейте Петър Русев и аз мога да вляза на моите поръчки. Когато цъкна на моите поръчки, ми се появява и моята последно регистрирана поръчка. Тоест автоматично след създаване на профила, то ми е копирало и поръчката вътре, за да мога аз да си съхранявам всички поръчки на едно място. Тук много интересно, че мога да виждам всичко, каквото съм бил поръчвал, както и имам копчето за зареди в количката. Това копче е много полезно, когато хората регулярно си пазаруват от даден онлайн магазин и искат да си повторят същата поръчка. Натискайки това копче, аз директно копирам моята последна поръчка в количката с същите бройки и всъщност мога да продължа и да си купя отново същите неща. Понеже става въпрос за храна, това е доста често срещано, директно да си повтаряме поръчките от преди, като разбира се мога да нанеса и някакви корекции. Тук много важно, това което трябва да видите, че всичко вече в тази стъпка е попълнено. Тоест аз вече мога директно да поръчвам без да въвеждам нищо, защото то се извежда от моя профил. Като разбира се, трябва да потвърдя, че искам да дойде на същото място, на което и преди съм поръчвал. Ето, кликайки тук, показва доставката и показва моите доставки.
Разбира се, ако искам да променя мястото, където ще поръчвам, мога да избера всички доставки, да сменя мястото и да си поръчам някъде другаде, дори мога да се избера и с друг куриер. В случая ще запазя същото и вижте как отдолу е запомнил също така, че последно съм плащал с карта, затова ми стои маркирано. Остава отново да съглася с общите условия и да натисна завърши поръчката. По този начин аз правя втора поръчка за плащане с карта. Сега, когато се върна назад и отида в моите поръчки, вече имам втора регистрирана поръчка, която е същата като предходната. Тук в моят профил мога да следя също и статуса на поръчката, дали е изпратена, дали вече е получена, дали е обработена. Имам бутон за любими, където мога да съхранявам любимите ми продукти и имам и редакция на профил. Като тук мога да променявам моите данни по всяко време, мога да впиша фирмени данни за издаване на фактура, помня също така всичките адреси за доставки и мога да сменям и паролата си. По този начин този профил улеснява много всеки един потребител, който прави регулярни поръчки в системата, и още по-лесното е, че той остава винаги логнат. Сега аз дори да вляза след няколко седмици пак, аз ще бъда логнат тук, системата ще помни моите данни. Когато влизам от един и същи компютър, винаги ще бъда логнат и ще ми остава само да си избера продукти и да приключа поръчката с два клика. Това беше накратко демонстрацията на нашия нов онлайн магазин, който направихме. Надявам се да ви е харесало и да ви е било интересно.